математиката и ще влезете в ареста. Може ли да се махнете за момент, за да отговоря на нормалните медии? Страх ли вече ще останете без Не, имоти, ще ви не ме е арестуват? страх. 120 хиляди за тези Може ли да 120 спрете? на тир. Колко тира? От колко тира парите дойдоха във вашите джобове? Разкарайте се, моля ви се от Ето тук. вейпа, 15 лева дадах, аз не пуша. Право. 15 лева дадах. А защо си купувате Върнете ми вейпа? 15 лева, по 120 хиляди на тир сте взимали. Колко тира? Господин Василев, колко тира? Кажете. Не ми бутайте микрофона, Махнете се. ме дръжте. За да може ли да не Отговорете говорите ми на вие? въпроса и тогава. Нула, махнете Колко се. тира? Петя Банкова Отговориха. каза, че всеки тир по 120 хиляди сте взимали. Отговорих ви, чао. Как нула? Петя Банкова каза 120 хиляди. Защо замесвате други имена, като Петя Банкова казва, че вие сте уволнявали хора? Искали сте тя да уволнява хора и вие да назначавате ваши хора за участие в контрабандата? Може ли да не говорите вместо мен? Може ли да не говорите вместо мен, като приключа да говоря? Петя Банкова каза, че вие сте карали да уволнявате хора, да назначавате ваши хора, господин Василев. Може ли? Защо не отговорите на това, което казва Петя Банкова в разпита? Може ли да не говорите вместо мен? Така, да спрете да говоря аз, а не вие. Вие казахте за купуването на Идете, вие направете интервю. Ама вие казахте за купуването на гласове. Идете, вие направете интервю. Вие казахте купуване на гласове. Спрете да говорите. Купуваше ли гласове Оси за вас? Не. Караколев, моля те само за една секунда. Направете си вие интервю, ако искате. Ама вие бяхте в Филипов, че неговия ресторант, не ме бутайте. Господин Василев, Не ви прави когато сте чест. бил финансов министър, кадрувал ли сте в митниците, вземал ли сте подкупи и уреждали ли сте си ваши фирми за комисионна, за каквато и да е поръчка, влакове, вейпове и скенери? Абсолютно не. И ако